Много, така говоря. Здравейте и добре дошли в 10-ти епизод на Горещо от София. Толкова е горещо, че направо ще се разкъсам. И ще се разкъсам, бе. Колко варварско от моя страна. Нямам думи. Та-та-та-та-та. Какви неща прави интернета? Видяхте ли? Като чисто ново е. Няма да късам повече. И трябва да ви разочаровам, защото всъщност днес няма да се случи абсолютно нищо, освен глупости. Не, всъщност може да си поговорим за Sony Sphere Festival и за Elevation на втория ден. Двата фестивала. Значи това бяха наистина много добри два фестивала. Значи по-добри изпълнения на групите никога не съм виждал. Значи организацията беше на 100%, нали, билетите бяха нормални цени и нали, времето беше прекрасно, групите свириха идеално. Значи, много добре. Просто нямам думи. Това, което остана да чакаме е Spirit of Бургас. Той да дойде, духа на Spirit of Бургас да... Остана и Spirit of Бургас да пропадне и просто нямам думи. По този случай разбрахте ли за In Flames? Ето тук. Чеки. Този път на този концерт няма да стои отвънка пред залата. Няма начин. Много яка помпа. Помпичка. Снощи се прибрах и си направих салата. Сипах по ракия, повиках жената. Ето така, може да си говорим. Здравейте! Това ми напомня на разни радиопредавания. Още едно време се сещам по Радио Хоризонт, примерно към 11-12 часа, нали, вечерта. Има някакво нощно предаване, някаква спокойна музичка, джазче, примерно. И всичките радиоводещи, значи, нали, не само по Хоризонт, всичките радиоводещи такива. Добър вечер, днес ще си поговорим за нещо романтично. Ще послушаме малко за някои хубави групи, ще порелаксираме. От съображения за сигурност смятам следващите кадри да ви ги спестя, за да спасе някоя друга нервна клетка от вашето мозъче, от вашите нервни клетки. Това го казах вече. Това беше от днешния юбилеен епизод. Ако искате да видите предишните епизоди, цъкнете тук или тук. Казах ли ги точно? Не съм много сигурен. Предишните ми 9 епизода. Ако имате някакви предложения, моля ви, посетете моята Facebook страница, нали, на Breaking Sofia. Там споделяйте всичко, което ви е на къла и така. И ще се видим другата седмица по план график. Обичам ви. Чао. Защото всеки мрази красивите и умните, всеки мрази красивите